хора, е много важна тема. Това сигурно ми е най-любимия клип, защото се разправя за него, за най-готиния, най-известния за мен и най-забавния ютубър в вселената, създаван някога. Той е именно Доктор Крафт. Доктор Крафт е много забавен. Той прави всичко скучно, забавно. Най-готиния, най-известния, най-умния, може би, най-забавния ютубър в вселената. И Доктор Крафт, ако ме чуваш, това клипче е само за теб. Никога, ама никога не се отказвай да снимаш. Тебе те бива да снимаш много готино, човек. И да, от мен искрени благодарности, че ми коментира клипа и ми помогна. Ти си най-готиният ютубър, човек. Аз съм се абонирал за теб, още от когато имаше към 5, може би, абоната. И аз ти бях третия някъде там. Петия някъде там. Добре, хванаме някъде към 7-я, 10-я, някъде там, към когато беше... Някъде там беше, не помня колко. И ти си най-готиния. Никога не се отказвай да снимаш. И да, това е, хора. Този клип е специално за Доктор Крафт. И да, той е най-готиния за мен, най-забавния за мен и най-известния за мен ютубър. И да, чао, хора. И да, и Доктор Крафт. Много ми харесват клиповете с Toon Voice България на Undertale, е много готино.